Напротив, че карам бързо. Много е тесен път. Да. Защото е на трета и колата лети. Тук си караш. Той в Щип се ми викаше първа е най-силна скорост. Колата е много тежка. И за Дай си газ, аз 40, още малко, тук все пак. Трябва да ката концентрацията, за да караш. Газ. Като видиш, че има на нагорно, даваш газ, защото колата ще изгасне. Не си махай по огледалото. Да бе, не си го маха, спокойно. Газ, на нагорно е. Спокойно, карай си. Газ. Много си надясна, така. В средата на платното си карай. На моето платно. Да. Тук ще пусна спирачката, защото Добре. това